полицейски коли, то джип ли е? Долу стойте! Кажи. Аз тук горе на царигата. Гледай надолу, Земян. Долу. Долу в главата, надолу. Надолу. Е така. Надолу. Няма проблем. Стой така да... Добре, ми излучваш. Надолу. Да. Ей! Разпръсват ви, който стираш те. Що си криете лицата, бе? Не бъдеш малко. Що си криете лицата? Очички, бе. Да. Да, Аз седа тука. Къде са ти очичките, бе? Очички, това ми е шапката, бе, човек. Що се криете? Не се криеме. Ма ние не бягаме. Ние седиме някакви хора. Гледай надолу, разбрахме се, надолу гледай. Добре. Служи шапката. Само Да, и